сайт. Това спъгна. Така пъгнаме. Какво става, брат? Нищо, брат, ти. Какво? Какво става с теб? Нищо, чая малко, че съм се амалил звука на мълча. Бия, къде си? Какво цъкаш? Принципно нищо, брат. Влез на фоното малко и тук да видя какво случва. Мале, брат, аз си загубих играта, брат, на PlayStation на Pro откачвам. Каква игра? Ламбо, брат. Тя е като Тракил 3. Yeah. Брат, беха 500 левел, брат. Играл съм я 3 години, накрая загубих. И сега ако се купа, брат, всичко отново и не ми се разправя. Повярвай, ако ти е любима игра, наново ще я купиш. Любима ме, брат, но брат, аз с тази игра играх я 3 години без да изкарам от PlayStation. Повярвай ми, пак ще я купиш. Чуда се, брат, защото и не е ефтина. И няма я в България много. Питаш я на баце Forza. Моля? Четвърката баце, имаме на Xbox, аз имам Xbox One и се цъкам с волана. Обаче това стана, пускам я вчера, сутринта, нали, ставам, почвам да се цъкам и ми краши постоянно. И викаме, бах, майка, какво се случва това? Брат, любимата ти кола, която играеш с нея, коя е? Брат, аз нямам любима кола. Те всички ми са любими, аз се оценявам всички коли. Брат, често казвам, аз често играя с една кола беше, брат. Трета серия, брат, 4.6, много яка, брат. Аз имам една M3, като е 4.6, обаче се води M3 GTR или как се води, ще изглежда. Брат, във Forza тая е 4.6, така съм въртял гуми с нея на това волан, брат, не е истина. 600 градуса ли? 900. 900. Той е 600 градусов това. Това е 900 градуса. Бате, мисля, сега като стоя на село, брат, си докарам всичко в София. По-добре, ти ако ще стоиш в София, по-хубаво си го закарай до София. Принципно, тук сега съм на гости при нашите. Ама какво да мъкна, брат, PlayStation, компютри, волани за тук един месец и после пак същия курс трябва да правим. И ти си прав. Ти имаш ли комп? Принципно имам и комп, имам и лаптоп. Аз в момента от лаптопа свързвам съм го към монитора на телевизора. Буквално смисъл към телевизора ми е картината от лаптопа. Брат, не знам, аз компа само го използвах заради една игра, PUBG Mobile. PUBG Mobile? Ама, да. PUBG. Ти тук що ми набих хет, обаче може 100 хет ми наби. 400 има тук-що. Ти играл ли си тази игра някога? Оле! И питаш аз на PUBG. Брат, дал съм 2 бона за тая игра, разбираш? Брат, аз съм дал много повече, брат, и накрая, ако питаш какво стана, ще се смееш. Изгуби си акаунт. Не, чу какво стана. Вътре то проби беше и от първи сезон. И вътре много пари съм набил, брат. Имах фараона на 3 левел, ледени емки, джокерски, брат. Много пари съм набил и по някой път измами с едни карти, ако знаеш времето с картите, там като ги прецакваш на малките деца, си дадат картите и теглиш пари оттам. Много пари, брат, в този профил съм набил и си хващам при... Остава. Леко да не направиш някаква катастрофа. Моля? Викам леко да не направиш някаква катастрофа. Няма да страх, ще тя колата сама се управлява.
Ай, стига, май. Не. Видим какви хора има в това време. Пипс. Какво става, бе? Как ти случва? Ай. Добре го изиграхте. О, не. Откъде сте? Ма готин ли съм, брат ми? Добър си, готин си ставаш. Ево. Много добре го изиграх. Откъде си? Смолен. Окей, брат. Ай, Бехан се глазал. добре го. Ай, стига е. Не. Zero sugar. Какво става? Аре, няма да скажа. Здравейте. Я ми влезни в YouTube, я ми влезни от някой друг телефон в YouTube. Ама да ти кажеш. Какво правиш, бе? Как си? Всичко 6. Я ми влезните в YouTube от друг телефон да видиш какво се случва. Бе, брат, на лайф ли си? Да. Ебите са всичките! Майка ви деба! Влезни, Ро! Няма да влизам, ма. Що? Знаеш ли къде къде сме? гледания да му На правя? парка. Знаеш ли къде сме? На парка. В Асенов град сме. Какво правите в Асенов град, бе? Виж, чакай. Глей. Опа, чакай малко. Глей. Глей, Ро. Абе, ти ли се, че си взех листовките от първия път и сега с много година съм с книжка. Верно ли? Да, Бай, топ. мръсен топ. Какво е това вейпче да опоръча? А? Какво е това вейпче? Някакво налепено с някакви лепенки по него. Това ти си го правил, нали? Това е твоя работа. Да. Не ми се казва. Вай, как появате сапатеш точно ти? Кои са ти в лайфа? А, Те са нима ли? Не знам. Провери. Само него не очаква. Как по дяволите беше, ти ще ми спаш? Не съм вярвал, че Сапан е някой от Смолен ден да го познам. Тя не е от Смолен, ако искаш да знаеш. От Влахово? От Устово. Да, от Устово, да. Никой не е съвършен, всеки има си стил. Ай! Какво? Аре, ма скипвай го, човека, чакай да го скипнеш. Мара! Какво? Цигари.
Пак натъчох нещо в телефона ли натисна, какво става? Не си ли малък за цигари? На 18 съм. Като окол ходиш. Да. Като пияница някаква. Ама, някак готви. Какво става? Нищо. Окей си. Ай, стига, колко такива ще спадна. Какво става? Какво става, момчета? Няма да скоро пак да направя. Ево попе. Прави по-онова, няма да е лесно тук и сега. Какво става, момчета? Ей, геймър, без гей. Здравей. Ай, стига. Здравей на тебе. Гринч! Чао. Какво става? Здравей. Здравей. Корект. До хубаво, баце. Здравейте. Здравей. Откъде сте? От София ти. Смолен. Кой набор си? Браво. Какво? Кой набор си? 010. Добре, както и да е. Сега на облава е брайка. Уши. Абе, се усила се. Ето го виж. Кое? Оставам, момчета. Нищо е. На стрим сте, да знаете. Тъй ли? Да. Супер, супер. Да не кажете после, той с маняка ме качил на стрим, аз не знаех. Не, ти как си бе? Супер, реших малко влезна тук да видя какви хора и да пусна малко стрим, че не съм пускал много време. Този Влад там на кой играеш бе? Принципно Forza 4, Forza 5, много игри. Fortnite играеш ли? Да, на Xbox. То се е най-добре на Fortnite. Да, бе. Че я малко, че видях каската, вашата каска. Всяко излезе в успешно. Вой! Мотор ли караш бе? Много неща. Колело? И колело, и мотор, и много, брат. Всякакви бараки, не мога да се измажа. Хубаво, брат. Ай. Момче. Ай, Ай.
Остава Лена. Мотивация. На стрим сте, да знаете. Ой, Много интересно. Аз здравей на тебе. Аз здравей. Аре! Здрасти! Откъде си? От Враца. Кой набор си? 010. Оле, душичка! Душичка, маниче. я преди малко. А ти на колко си? На 18, 07. Гати яко. Ами яко не яко. Чата питам нещо. Кое ще е по-добре? Да съм с каска или без? Еми, ще правиш повече гледания с каската, мисля. Ей, пак и познача съм и на стрим, ево! Хело! Хело! Здравейте, хора! Ако искаш да се видиш, да ти напише... Ко става, бърче? Ко става? Значи с каска трябва да бъда. Ама това след като изпушиш, ще я сложа. Хай! Здравей! О, Хелче! Дай ми Хелчето, остай ти бръм. Ами дишай сега, кислорода е за всички, защо кашляш? Откъде си? Велико Търново. Мисля 07 набор. 07 ли си? Защо всички смятат, че съм 07, бе? Добре, 09. 011. На мен кой набор ми даш? 04. Не. 07 съм. Първо това ще да кажа, ама... Добре, чай сега ти питам нещо. Ауди, BMW или Мерцедес? Ауди, BMW или Мерцедес? Ауди. Yes. Ето тук е за Мерцедес. Ауди. Аз съм също на това съм. А вие що сте тук, като цяло? Какво? Какво ли сте фонето? Просто ми беше скучно. И вие от скука като мене. Мгм. Абе, може ли да влезнете от някой друг телефон в YouTube и да ме последвате, да се последвате за канала ми? Да ме последвате. Сега нейния телефон. Иначе е в канала написах ти го. Само не дейте да цъкате на лайв. Ето го. Гадяр съм, такъв съм си. Да. Ох, майко. Аз знам, че си на лайфа, но ако да направя. Че те повечето ме скипват, защото знаят, че съм на лайв като цяло. Еми. Май чувствам се като кенгуру с този Колко случай. ще Имам поне 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бай. Ясно. Абе, че аз ти питам нещо. Ако съм с каска, дали ще е по-добре, обаче в момента, понеже пушам и трябва да се пуша, да сложа каска, да не мога да виждат лицето, дали повече ще спират да се чуят кой съм, какво съм, що съм? Не. Значи без каска по-добре. Мгм.
Я ми ли рейтинг? Я ми ли дай един рейтинг на каската? Е. 6. Даже и виж нещо друго мога да ти направи лесно. Сак. Намигвам ти. Сказвам. Малките дечурли ги се кефат. Ела в casa да гримирам. Айде пак гримове сега. Мълчи. Мълчи. Добре. Тих съм. Да, бе, сега. Момчетата харесва. Виждам го. Къде ли са гаджетата? Какво? Гаджетата, къде са гаджетата? Аз нямам. И аз нямам. Как мога да снимате гаджетата? Еми, И съби погледа някъде отгоре и пиеш хелче. я муни... Чакай. Снимката за тебе, ти ли си на оная снимка, между другото? Питата нещо. Какво? Ти ли си на снимката за теб? Не, това е приятелката ми. На колко години е твоята приятелка? Тя е на 11, това е стара снимка. Ага. Оле, Мери Крисмас виждам за теб. Къде мам? Това снимка човек. Оле. Откачам с това, оле. Постоянно ми се падат някакви маляци, дет сещи се. Да. Накрая това. Какво правят хората? Не им пускат. Как ме гледа? Дай. Искам да го видя, ама мършъл. Знаеш колко май? Откъде казахте, че сте от Враца? От Враца ли Враца! Враца ли казахте? Откъде казахте, че сте? Не, Велико Търново. Велико Търново. Да. Много натоварен трафик има там. Да. Веднъж дойдох, повече не искам. Еми то, като цяло 5-6 часа са на най... Да, аз ударих пика като цяло. Че кой си правил там? Идвах за един мотор. Мълчи, ма! Какво викаш? Идвах за един мотор. А ти откъде си, принцип? Смолен. Еми, шанс. Свържен ли си, ма? Не. Що? Жадно стискам. Дай. Не мога да свиквам. Дай тук. Маза си на ръцете. И го Дай тук. Няма да успееш. Полека да не се запашах, много фръква. Аз не съм просто като тебе. Бах ти тъмното ти е на тебе, ма. Знам. Но собствено си имам. Не обичам се гърбира. Ти мириш на... Так, Помните? плачка. Ега ти страшния смях. Чуваш ли? Ти така някаква вечер, ако си някъде близо до мен, тъй ако ми се измеш, верно, че се кача да... Даже няма скачам на мотора, директно дигам мотора на ръце и почвам да бягам. Ще се забавя, ако тръгна да го паля. Дай така за тъгримил съм. Ще се гърбира. Да му го знам. Манячета в момента гледаме как се пие хелче. Гледайте и се учете. Сламка.
Сега се оправя писата, гледайте внимателно. Сега стоиме ето така. Сега си скриваме лицето. Сега пък устата. Сега пак се смеем, сега пак се местим. Сега пак си покаваме средни пръщчета. След това и така. Сега пак почва да пише. Можеш да отвори с телефона, искам да видя той. Той. Каква е? Ти от твоя телефон си влезнал в формето, а? От твоя телефон си влезнал в формето. Да. Чай аз да си оправя писата. Айди, чао там. Чакайте. Разменете си инстаграмите, свалосайте се. Мама ти стара, няма да стане тази работа. Харесват се очевидно, бе. Какво става, братле? Нищо на стрим съм. Загуби. На стрим съм. На скрим си. Да. Я покажи. Как да ти покажа? Има същите слушалки като на мен. Ай, стига е! Ти ли, май? Какво става, момче? Нищо, брат. Ти откъде си? От Смолян на стрим съм. Дали игра се... На стрим сте. Това е фейк, нали? Маля, скъпе. Ай, стига е! На стрим съм. Да. О, нали днеска не трябваше да се чуваме с нея? Я питай, как върви един ден без нея? О, душичко. Габриела, какво още малко? Яй, кажи, той Емил ти е казал вчера, че няма да издържиш без него, ти не са така. Не. Ето днес харекна сама. Душичко. Ами аз това си гледах от телефон. Да, добре, май. Айде. Не се опитвам нужно там да правя.
Време е да продължаваме. Chyba skończył. O kurwa, rajdowiec. Ево, да знаеш, че ще повече ви ще срещна. Да, аз съм на стрим, няма яда. Да, айде. Айде. Добре. Как? Кажи ми как. Кажи ми как. Не знам, аз буквално леко така тактично Преди 10 секунди ти звънах и ти казах, че влизаш. Да, бе, тъмън ми звъна и ми каза. Влизаме, да се търси ли его? Ти викам аз. Покажи се да Аз стрима. и жена ти откача. Знам, между другото, този стрим ще го публикувам в YouTube, мога да го гледате, което си искате. Да, видях. Какво правят? Какво правят с Габи и Цеси? Седат и на пейката, едната откача. Добре, кажи ми, не съм ли гадяр? Бак, човек, аз буквално преди 5 секунди ти знаеш, че викам, влизам в Оми ТВ. Да, да, знам. Стига, не бе! Дишай, бе! Дишай! Дишай! Изгорех си пръста! Дишай! Не мога! Ама опитвай се, бе! Не мога! Просто ми! Най! Майка му епа! Ще Дали да са тука! разреве днеска без мене? Не знам сигурно. Ти ще ходиш на тях? Не знам. Аре, иди да бе. гледаш кучето цяла вечер седиш. Някой повече някой да чуеш? Ела. Тук съм. Не, без. Чакай, ръката ми трепери. Габи, къде си? Габи. Извиняй. Ами се смихва. Аре бе, мъж и жена сте, говорете си. Нямаме право да си говори, бе. Обаче, бе, аз колко грама сме изпила? Тя така е, тя е 50 грама, някъде около 50 грама. 60 си изпила. Да. Но това е гранатки е много силно. Без ли беше? Не с захар. Не с захар. Не, ако беше с медеца, ще се цъкне. Само малко. Леко ме цъкнала, аз вече се оправих. Тя изпи е толкова първата чаша и после е толкова втората. Да, защото не изкаха ми да лядат повече. Ние с баща и само с Боги се разбрах. Да я взим Кабус! Върви. Те се си прави така. Чети бръшка. Кажи ми на те 24 часа, че Габи откача. Колко? Кажи ми на те 24 часа, че Габи откача. 24 часа и искам да видя дали мога да издържи без мен. Не може. Ако успея, добре. Ако не успея, пак добре. Какво сега ще седиш, ама гледаш и така? Спокома. Какво бе, брат ми и гърба ми. Прескачам огради като Спайдермен. Това ми дойде на ум. Абе, имам много яко съобщение за вас. Я пусни меди, моля те. Какво? Пусни меди.
О, добре. Айде да ми държиш лапи, бе. Ето, стан, че говориш с жена ти. Ама... Имаме забрана. Еми, аз ще ми държа това лапи цяла, бе. Аз ще ми държа това. Сега се усилва меди. Гледайте се. Съгледайте. Нека отнесе се до Мими, ам кажи с името към камерата. Емо, погледни към камерата. Да, каква пета? Да. Ей, до вечера, бе. С мене, леле, какъв маяк ще е. Емо, идва едно в едно, бе, пич. Па. Аре, идвам. Ставай. Я ви активно. Може да го Няма парола. Знаеш как ти е паролата? Няма парола. Айде, мо! Но ти има той! Къде ти е това, ма? Къде ти е това? Намери го. Малко си на науката, защото да мълчваме ние. Ама, чакай се, че се прибил. Аре, минавай, ще се запна на всичко. Капчета за изоставени. Ще ми го нади, сега те моля, аз утре ще ме молиш ти. Ще ми го нади, ще ми го нади, ще ми го нади. Искам да, искам. Какви съдове аз не ние съдове? Друг създание. Мими, отскак съм да разчерате в филм. Страст или грях. Знам. Ударих се през самата. Мими, съгласна ли за да ме изправиш? Утре да си измия косата. J'ai grandi dans le plan, j'ai connu la crise. M'appelle pas le sang, ne me fais pas la bise. Moi c'est gratuitement, c'est devenu cabine. Pareil dans les poches, ma famille devant la vie. Je veux la râler mariée, j'ai pour le billet. T'as voulu danser, j'ai tout se faire chanter. La la la, oui je vis. J'ai fait en double film, je fais bugger le taxi. Ah oui, ah oui. Ma belle, ma bella. Je suis avancé dans ma favela. Ma belle, ma bella.
И държа ти лапи. Залетают и буйла на моря. Я тоже хочу на брендах так блёться. Быстро кричит мне, что за суета. Хватит поводиться, пора нам на волю. Заводи железного, поедем медведь. Время иди туда, где мучат. Мур-мур, идем на торпеде. Эй, ты, слышь, брат? Мур-мур-мур, двигаешь на мур-муря. Мур-мур-мур, на мур-мурях наняла. Мур-мур-мур, двигаешь на мур-муря. Мур-мур-мур, на мур-мурях наняла. Все вокруг посыпались по своим делам. Эй, пути мы подняли, шумы дали газу. Siamo fortissimi, crescisti, curato me chiamano te. Sì, tu sam, forse poco terra che ne puoi essere, perché si ripete, e si scende per morse, stava nella grazie, ma posso non ti gridare, che potrei non stava per come stava a me, io guarda che ce ne stava, e ma dalla scelta, ma poi sulla volta di presa, ma non si pesce, non si deve, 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 Откъде сте? Съм се скорнил. Стара Загора. Кой набор сте? 011, 012. Имате ли сегачите? Какво? Аз да. Та не. Да. Така е. Какво правите тук в това приложение? Смеем се. Какво? Смеем се. Аха. Искате ли да се посмеете още? Чай малко, сега ще ви напиша. Е, тук на нещо и трябва да влезнете в YouTube, да го напишете в търсачката. Напишете това нещо в търсачката в YouTube. Се видим? Да, ще се видите. Приятели, здравейте! Ще да кача. Яй! Спокойно се да слушайте. А? Хубаво, че свалих слушалките. Разбираш, че да чувам от слушалките в момента. Колко хора нагледат? Мира, любимият ми бивш Мира, ще ме видиш. На лайф ли си? Да, на стрим. Къде? В TikTok или в това Twitch? YouTube. TikTok ще има ли качено? Я влез от телефона си в YouTube, ама. Чакай, ма, къде ми ти? Чакай. Да, обаче, че съм го написал грешно. Ей, така трябва да напишете в търсачката. Ей, това напишете в търсачката, второто дет написа. Имаме телефона, чакай. Чакай, не наскипвай, моля те. Няма да. Мака див. Долу на черта. Милаш, ти си радвам, че се видя. О, не. Аз пък много обичам Иванчо. Тук направо видака ми излезна. Само се абонирайте, ако може. Мале! Последвай го. Абонираме се, готово. Мерси. За нищо в TikTok ще накачваш ли? И в TikTok ще бъдете качени, и в YouTube, и не знам къде. Говори за мърсотност. TikTok-а ти как е? Пак ли е също? Не, TikTok не е. Чакай. Това не е TikTok-а.
Пусна партия. Абе, с каска или без каска да бъда? Без. Даже и шапката. Без. Но... Да, и шапката свали даже. Но ще е кринджево с шапката, с каската. Какво му е кринджевото? Ето виж, гледай сега. Пълен грузник. На закрито човек, аз с тази каска му си кара мотора. Аз ще се задуша. И мотора, и колелото, и всякакви други бараки, с които мога да се учи. Аз ще се задуша вътре с ей това. Абе, я виж, мога да ви намигна с каската. Гледай сега. Бе, брат, сетих се, един път се Жулен ме превръща от даскал с мотора. И аз сложих една каска, човек, тя ми е толкова голяма. Ужас. Що ти става малка глава? Какво чакаш? Чак пък малко. Откъде казахте ти сте? Стара Загора. Оле, че това да бъде серай. Аз съм на 5 часа, 6 часа път от вас. София. Не, Къде? Варна. Смолен. Смолен. И аз една вечер се говорих с някой Смолен, но не помня кой бях. Да, сега се говорите в стоиш човек от Смолен. Това е маняк, в това он е само идиоти. Добре, как е? Хубаво, айде. Айде, Ще остане. айде. Абе, цоре, бе! Връжба, цоре, бе! Айде да го одем, бе! Кога ще одем, бе! Това ме стресна. Даже не се тръпнах. Все нормално. 5 кила кокаин. Пабло Дон Ескобар. Покараме, брат. Но, брат, много коли на стрим сте. На стрим сме. Да. Колко вилъра имаш? Те не знам. Аз сега преди мъничко го пуснах. Няма да съм много. Ама, каква игра играеш? Принципно в момента лично цъкам, само в фонето съм. Аха. Иначе, брат, Forza, BMG, Евротрък. Много бързо също. Много игри. И откъде сте? Бърня, брат. От Монтана. Далеч. Ти? Смолен. По принцип, по колко вилъра имаш? Събирал съм над 1000. На какъв език стримаш? На български? Да. Как си пишеш да последно? Сега ти го пиша, няма проблем, само секунда. В Twitch или в YouTube. YouTube? То в момента даже не знам изобщо дали имам. Може и да нямам нито един все още. Но скоро го пуснах иначе стрима. Определено трябва да минат горе-долу 2-3 часа някъде да може да дойдат хора. Да, добре. Айде, момче. Айде, приятен стрим. Мерси и весели празници. Не, само да си Здравейте. само да си посъдим. Мали направиш. Ще направя на нищо. Спри. Стига, гледай си тиктока и ми рядвай. Стига да махи. Спре клавиатура. Какво е на клавиатура, да. Взимай си акъла и сама я от тук. Здравейте! Здрасти. Пряси ми. Ай, седнал, къде сте? Здравей!
Карай. Откъде си? От Перник ти. Смолен, кой набор си? Познай. 07. Не. Кой набор си? 011. Ти ми скрепа, ти дъртата. Така, гледате ли YouTube? Да. Може ли да влезете в YouTube и да му последвате? Това ми е YouTube и след време ще мога да се видите и в YouTube. Ма от някой друг телефон влезете, защото ще ме скипнеш иначе. Къде? Ай, спири. Окей. Влезните в YouTube и сега ще се видите на стрим. Скипнала веднага, като разбра, че не съм. Здрасти. Здрасти. Това на Logitech вола, ли бе? Да, на Logitech е. Какви игри играеш? Много игри. Ма за волана специално какви играеш? Какво? За волана какви игри играеш? Много. Ами не мога на стрим съм, онето са, ако и... Не. Добре, ще извъна, хей. Стига. И ти ли е? Не искам тебе на екран. Дай часа! Бау! Битките! Бау! На стрим Повече сте! идио! Бау! На стрим сте! Бау! И си грозен! Бау! Бау! Аз тя, бе, ти ли? И ти ли? Салям! Ко става, братле? Нищо при те. Нищо, на стрим си. Аз съм на стрим. Да, в момента да излъчвам на живо. Как се пишеш? Ами в YouTube, брат, ако имаш някакво друго устройство, където му влезеш в YouTube и сега се видиш. Колко хора те гледат? В момента се съмнявам да ме гледа някой, защото не е много отдавна. Двама човека в момента гледат. Нещо играеш или? Принципно цъкам BMG, Mombazu, Forza, Life for Speed. Такива. Хубаво, сега ще да се погледа на стрима, айде. Брат. 100 евро, 200 евро. Здрасти. И ти ли, бе? Сега се заглуши. Не, че се хвана, ама разполагам. Маляка като мен. Ко става, момчета, на стрим сте? Да, брато. Ти? На стрим малко пуснах стримче в YouTube. 100 човека са при теб, брато. При нас е 108. Да знам. Я си вие здравите. Какво? Не, Озър би ще видиш, там си. Добре. Как ти? Да покарам, братчет. Идва и взимай. Какво? Идва и взимай рулона и почвай да караш, че мен ми врътна главата с това. Не съм се питала. Ако
Какво става, момчета? Какво става, момчета? Бива, брат. Не те чувам. Какво караш, бе? Какво караш? Брат, всичко, каквото си поиска, мога да карам, разбираш. Там да се види, че Хайми има пари и има такива неща. Иначе... Така е. Макарони ли идеш? Някакви паржони тук почва да говорят. Зъби. Аз да кара кола, каква кола караш? в момента нищо, просто се настроя в влада и съм да стрим в YouTube, така че мога да кажа, че здравейте зрителите. Имаш ли книжка? Принципно да, и сега са толкова година на влада. Някой набор си? 0,7. Но сериозно. Абе, чао, Добре. нещо. С каска ли ще е по-добре или без каска? Значи, чакай да го видим. Какво? С каска. Нищо. С или без каска? С. Добре. Я да те видя, я да го слушам. Чакай да ви кажа с каска. Така си по-добре. Да. Така ще те харесат. Айде. Така съм накарал. Какво става? Аз те скрих, Майя. Да, скрита, спокойно, само ти се виждаш. Откъде сте, кой набор сте? Моля ти се, жена. Не забравям. Готова ли си? Не, Добре, мокна. Чакам да си. още малко. Чакам. Ще предам и ти имаш платери ми. Ако Так, няма, се чуем пак. Добре. кой набор сте? Чао. Кой набор сте? Аз съм на 8. Не си на 8. Жена, моля ти се. Виждам ти ръката много добре. Да. Добре, дойде най-сетне. Кой набор сте? Аз съм на 8. Тя е на 9:30. Как ще си на 8, бе, маняк? Ти си бил на 7 набор. Аз съм на 8. Добре, как ли да? Мотор ли караш? На мотор ли караш? И мотори, колела, и скейтборди, ролери, чънки, мънки и всичко. Дай! Абе, чая да ви кажа нещо. Те му скипна. Тъму да ви кажа, че съм на стрим. Ме скипнах. Чао, плюс тях. Това е такова. Ма не мога върта, мога ме боли, брат. Какво е ти? Откъде изкочи, бе, брат? Дай да видя. Как се... Ти си се надул, просто пресрещнал си го, ударили са. Някой те мира, ево. Къде са, Георги? У дома.
Има ли години? Май няма. Съм се размърда. Какво става, момчета? Нищо, хората. Какво играеш, брат? Какво? Какво играеш? Но играм в момента съм на стрим във фонето просто. На стрим? На стрим. Ютубър ли си? Горе-долу. Известно. брат, ще накачаш ли? Да, беше ма качвам, ако искаш да ви дам YouTube, да и сега мога да се видите, ако влезете от някакви телефони или нещо. И аз напиши YouTube. Ето бе, и сега ако влезнете на лайфа, ще се видите. И мака долу на тив. Добре. Ай. Хай. Браво, бе. Здравейте. Здравей. Брада. Здравей на тебе. Маняк, откъде си? Не се чувате. Как е? Служи. После спа. Салам алейкум, салам. Ялла. Салам алейкум. Рахметуллах. Какво става? Остава мангал на блон. Мангаленце коста на майка ти шеба. Абе, дукайте заедно, стрим сте, бе. Ай, после техните клавиатура стрим, какво ли си кажете? Я план, брат. Мерси. Абе, стига. Какви хора попадам, бате. Тъмно. То сме събрали вече съм 5 пъти. Оставам, момчета. Нищо тако правиш, брат. Нищо малко на стрим. Прав, бал. Какво пушиш, брат? Стига, бия. Как сме? Добре, малко на стрим. Решил да пусна стрим тук в облаче. Добре. Кой е напуста? Аз съм 013. Да, 012. Кой беше? Обяснете ми как 012, 013 става. Такива малки дечи сме. Чрез това. Иначе аз не бях същия майка. Аз съм едно. А те са друго. На камера знаеш как личи, бе, човек? Как караш вътре, бе? Какъв е този симулатор? Здрасти. Ами, принципно, симулатор съм си желая да разцъквам игри. Направи ми на мене същото, че ходя на курса, не мога да науча как да карам, почвам се изнервя. Но аз не пица ли си? Защото картата няма стане шофьор.
Стига, бе. 0,7 ли си? А? 0,7 ли си? Ча малко, че не мога да чуя. 0,7 набор ли си? Какво викаш? 0,7 набор ли си? Ай, нищо не мога да му чуя, бе, човек. Абе, 0,7 набор ли си? Да. Аз също. Че нищо не мога да чуя. 0,7 набор ли си? Яна. Да, бе, казах, да. Аз и сега наскоро си взех листовки. Сега след много година ми остана да карам градско. Не мога. Не мога? Как не мога? Ще скипваш. Съжалявам. Ще видим част от това. Дръпнах, дарих сървичко и ели се дръпнаха. Сара. Здравей. Здрасти. Откъде си? Ще имаш кормилна. Това е за видеоигри. Да. Османах си, чувак ще беше така. Филипини, България, Садам. Локали с капацитет на Зайо Байо Мафия. Здрасти. Здрасти, откъде сте? Много хубави вежди имаш. Много! Виж, падна ми панталката на матъця. Разреви се. Механик съм, ще ти заваря много. Значи то. Жестоко ми се спа. О, копай. Нищо, на стрим си. Оставам че. На тати шофьора. Яко кара. Не, учарам стример по-точно. Какъв стример, бе? Бегай, бе. Абе, на стрим сте в момента, Верно ли? Защо си човек в стаята? Колко гледат? Да, знам. Двама. 5 човека на кръст. Колкото толкова, бе. Чекай, бе. Колко? Мисля, че точно 3 на кръст, не 5. Ще преуспееш, брат. Продължай същия дух. Ма не бъде 2-6. Рано или късно? Късно или рано? Късно. Така като гледам. Нищо. Жив, здрав. Това е най-важното. Здравейте отново. Мама, Валентина! Русия! България. Естония! Кой беше? Германия. Като чудо ковер, хайде на най... Какво става, пича?
Здравейте. Не дай кашля. Пак вие. Пак не. Добре, този път се виждате по-добре от преди малко. Хелче виждам зад вас. Хелче, искам хелче. Жадно съм ли аз? Оф. Имаш малко, брат. Аз имам сред шоколад. Аз. Искам хелче, дай ми хелче. Ама не ти да го пиеш, да го дадеш на мен. Благодаря. Го. Много поздрави за компанията. О, такива поздрави. Бахто Иван! После много се видите и в TikTok, не само в YouTube. Добре, ти нали казвам? Да. Специално, точно вас, специално ще направя така да снимам за TikTok и ще кажа специално за момичетата, които искаха да се видят в TikTok. Мерси, супер. Мирко, ако го гледаш, да знаеш, че много те обичам. Много обичаме приятелите си. Той не ми е приятел, той ми е бивш. Много обичам бившия си Мирко. Аз обичам Иван. Ясно. Чува се дали да спроси стрима да ходя хатна. Викам да ходя хатна. Умирам от глад. Отивам да хапвам директно. Спирам с Най-добре. Спирам с стрима, отивам хапвам и после пак мога да пуснем стрим. Не се знае. Побуда ти сладко. Благодаря. Чао за сега, ако не се видим после, весели празници. Имате всичко. Айде, чао. Чао. Стига, майка. Се обикнах. Здрасти, брат. Още някакъв да съм. Не. Както и да е. Това беше от днешното стримче. Ако ви е харесало стримчето, може да оставите по един палец нагоре, да се абонирате за мен и за TikTok-а ми също може да влезете. И така. Чао за сега. До следващия път.